кабелите съм ги свързал към батерията. С стик, защото не можах да ги запоя с поялника. С поялника успяхме да запоим тук към лампичката. Така, която ти е консуматора. Да. След това свързахме тези двете кабелчета към ключа. И свети. Така. Тоест, когато го натиснеш така, какъв вид ти е веригата? Затворена или отворена? Затворена. Супер. Добре. Това е източникът на енергия, това е прекъсвачът, това са проводниците и това е консуматора. Когато с прекъсвача докосне пластинката, то се задвижи. А това е нещо като втори прекъсвач, който сменя полюс. Добре, мерси. С другите не свети. Не иска да свети. Ето, само свети. Ето така. Какво си направил? Демонстрирай, обясни какво е това. Една игра, дето трябва да свържиме, да допрем с тия неща, държавата и с нейната столица. Така, като се позоваваш на кой принцип? На... Какво реално се крие за това нещо? И батерия, кабели, топъл силикон. Добре, това просто ти си направил електрическа верига, която по принцип ти е отворена в това положение, което го гледаме. И трябва да се свържат верните държава с столица и когато сме отговорили вярно, тогава ти си го настроил да се получава затворена верига. Ето. Да. Тук нещо не става заради батерията си. Добре. Супер. Добре, благодаря ти. Да се натисне ключето, свети. Това е прекъсвач. Жичките са проводник. Това са батериите, които са източник на енергия, а това е консуматор. Направила съм го от 4,5 волта батерия, една лампичка и ключ. Имаме прекъсвач, имаме батерия, която придава енергията за да светне лампата и като включим ключа, лампата свети.